Светкавично напомняне за всички колеги, които искат да работят по автомобилите от Volkswagen Group. Много често, вие ми пишете и казвате: Крис, имам еди какъв си проблем с моделите, казва се и така нататък. Напомням, че всичко тръгва от диагностиката и от това ние като хора, които работим по автомобила, да бъдем добри диагностици. Много от нас обаче пропускат момента, в който трупат умения, свързани с диагностиката на автомобила. И, моля ви се, когато говорим за диагностика, не си говорим за това да прочетем едни елементарни грешки и да кажем, поглеждайки тавана, на тази кола има еди какво си. Много често диагностиката, особено при новите платформи, изисква задълбочена работа и диагностиката на грешки е само върхчето на айсберга, което се вижда над водата. Всичко надолу в дълбочина остава скрито и не мога да разбера защо все още има колеги, които не дават всичко от себе си, за да могат да станат експерти, да станат добри в диагностиката и да направят живота си по-лесен, работата и съответно много по-бързо да се случват нещата, а не едни коли да минават постоянно през сервиза, да не се знае какво има, опити, проби, грешки, сменяме части за сметка на клиента и всички тези добре познати филми, които всички сме чували. Ето тук, например, в момента какво правиме? Задължително, ако искате да работите с Volkswagen Group, диагностиката не е китайските вакуми, ВЦДС-и, Делфита, Бошове и така нататък, всичко универсално, което... Крис, аз издивам една диагностика, която ще ми върши работа за абсолютно всичко. Човек, ти наистина вярваш ли си в историята или... Няма нищо универсално в този свят и диагностиките не са универсални, така че ако искаш да си експерт, ако искаш да не си губиш времето, диагностиката е една единствена. Казва се ODIS, тя е за цялата Volkswagen Group. Както добре виждаме, тук в момента използваме ODIS, обучаваме ключове на тази А6-ица, нещо, което Делфито няма как го направи, ВЦДС-а няма как го направи. И това е само повърхностна процедура, която се прави в рамките на няколко минути. Не е нещо вау да кажеш, но имаме различни инструменти, които ODIS ни помага. Например, тест плановете, които генерира по конкретни грешки. Съответно, може да видим за какво става въпрос. Имаме документации, имаме тест планове, имаме локации на конкретните неща, дескрипшъни имаме. Стига да сме любопитни, можем да влеземе много, много, много в дълбочина. Има заложени стойности, как може да се измери, какво се гледа, какви са параметрите, които се гонат, как трябва изобщо да се случат нещата в един диагностичен процес. Това всичко, разбира се, го споделям и обяснявам в различни уроци в курса за работа с ODIS. Споделям какви са бюджетните варианти, за да се добиеме с ODIS. Не е нужно да купуваме скъпа, оригинална техника и така нататък. Има бюджетни варианти. Да разбирам, че всеки един колега разчита на определен бюджет. За това, съответно, има достъпни варианти. Аз не продавам самия ODIS, но пък съответно споделям ноу-хауа. Защо? Защото виждам супер много хора, които се мъчат и крайната услуга, която стига до клиентите, е трагична. Така че чекни линка по-горе и виж как можеш да станеш част от вече стотиците механици, които използват обучението по различни теми. За всяко нещо си има урок. Крис идва, хваща те за ръчичка. Казва, това се прави по този начин. Например, ето в момента тези ключове могат да се обучат. Стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3. Буквално в рамките на 5 минути, вместо да се чудиш
кое, как, защо, къде трябва да влеза, къде трябва да цъкна, какво трябва да направя, дали нещо мога да объркам, дали мога да сипа нещо на тази кола. Крис идва, хваща те за ръчичка и те превежда през всяка една процедура, която може да ти хрумне при по-новите платформи. Така че, ако искаш да ти е лесно, ако искаш нещата да се случват буквално с минимални усилия, никакви крачки, чекни линка по-горе, виж как да станеш част от умните колеги, които предпочитат да им е лесно, а не да откриват вече откритата топла вода. Не забравяйте, че нещата, които ние правим, някой друг вече ги прави в света. Така че не се вкарвайте в излишни филми, в различни мъки, да си биете главата в стената. Чекнете линка по-горе, станете част от затвореното общество на най-развиващите се механици. Имаме различни групи, в които споделяме ноу-хау, които си коментираме. Имаме едно общество, не само от колеги от България, а от колеги от целия свят. Стани един от нас и си улесни диагностиката, улесни си живота и услугата, която стига до клиента, нека се покачва на различно ниво.